Защо да го махам? И защо? Ама защо трябва да си... Има смисъл, как да няма смисъл? Еми, ще го признаеш, Сашито. Аз не искам нищо, няма какво да печеля аз. Оти какво? Ми, да го признаеш, че си негов баща, защото знаеш много добре, че си ти. А, не бъди толкова сигурен, знаеш много добре. Какъв? Какво си убеден? Да, да. Сигурен ли си? Да, да, бе, смия се.